Здравейте, приятели, вие сте с каналът на Петко и Златко. Изглежда каналът така трябва да стане, защото ти имаш в последните видеа повече участие, отколкото аз. Аз съм вечния гост вече на този канал. Днес ще направим познание битката 2, като това ще бъде по-различно. 2, защото ще сме двама човека и 2, защото няма награди и няма нито един желаящ освен тебе да участва. И затова реши да поканиш най-добрия познавач на бира и най-добър експерт. Точно така. Нормално, аз съм човек. Идеята е отначало ще опитам 5 сетли бирки и този път, защото часа нас ще ми бъде по-лесно, няма да бъде както в първите предавания да познаваме изобщо, а ще знаем кои са 5 бирки. Това са те Ефес, Тела, Шуменско коледно, не знам пил ли си го, чух много лошо отзиви за него, аз не съм го пил за това. Коледно с канела ли трябва? Не знам. Защото аз като чуя коледа и сещам за бисквитки с канела. Ще видим. Бира с бисквитки и канела няма да ми има. Пустиняк и мъртви. Аз съм голям фен на Мадри, така че 100% няма как да не я позная. Аз не виждам разликата между каменца и мъртви, но освен бутилката и капачката. И етикета. Да. Да почваме тогава. Да започваме. Поканил съм Ненка, която ще ни раздели битките, за да ни виждаме. Кое е като путани канала с Ненка е от мъжки пол и освен, че е от мъжки пол и даже не съм ми поканил, аз са тия покани. Значи няма нищо нагласено, въобще не сме се разбирали с мъжкия Ненка. Нищо не знам, не сме се разбирали, всичко ще бъде честно. Така като гледам, аз ще имам честа да налея бирите и сега, за да мога да ги изненадам и да може всичко да е 6, няма да казвам къде какво наливам. Ето и професионалната отварачка. Не пробвайте това вкъщи. Все пак може и да се справят да познаят бирите, имайки се предвид цвета. Просто имам най-точната ръка. Готови сме. Записал съм си за всяка една коя къде е. Съответно ще преберете в тежо, за да не могат да видят. И заедно с това ще пребера и отварачката, за да не би някой да се нарани без да иска. Така пожелавам успехи на двамата участници. Така, вече може би едната е ясно коя е. Не бях преценил това цветово различие. Може би да, трябваше към тъмните. Аз не съм я пил, както ти казах, шуменското коледно, но може би тази е тя, но да почнем от някъде. От къде като гост. От ляво надясно. Винаги. Да, може да се променяме до края мнението. Не е задължително от всяка като ставиш да бъде долу, то са една накрая, като кажем стоп, това е. Тази твоята има доста повече пяна, не знам да не е също. Но здраве. Аз ще кажа, тук има нещо на чашата, пък той е номер. Първата битка най-добре, ще усетим следващия. Ще се все по-трудния. Няма да коментирам. Ти... Другата така, аз бих желал да коментираш. Искаш да коментирам ли? Да. Освен ако ни го направим на бързо за TikTok, сега да насагаме и после дълго да коментираме защо сме насагали така. Значи ти каза, че каменицата имала вкус на Мадри, това има вкус на каменица, така че сложих Мадри. Доста воднисто ми е на мен и аз се чудя, но пак може да е Ефес, може и да е каменица, може да е Мадри, наистина. Но ще послушам, да, може би... Не трябва, аз те подвържам нарочно и после ще ги сменя. После ще ги сменим, ама може и да е... Доста будка, водниста ми е тази битка. И както казах, няма пяна моята поне. Така че става втората. За всяка ще казваме. Е много ясно. Но след тази има полза ти с цялата отличие. Зависи. Почна вече да се правиш не разбира, че... Дай една чашка за плюване после. Забравихме да донесем чаша на момчето, което сипа на Ненка. Тя Ненка пи от това. Тя е много плотна, много е плотна тая. Забравих, да, докато се обяснявам да... Повече на Ефес може би имат по-плътен. И аз между другото за това си мислеха, че сега ще ни стават еднакви отговорите.
И да. Не трябваше да коментирам и за да видим после. И аз ще заложа за сега на ефес. Плътност не, но... Помириши я. Сега... Да опитаме коледната. Има ли вкус на канела и бисквитки? Има вкус на коледа. Да. Абсолютно на Коледа ми има вкус. Спомням се как на 5 години очаквах дядо Коледа да не се появи. Същия вкус има тази На бирка. 5 години си чакал дядо Мраз, не си чакал дядо Коледа. Да. И, ако е тя, то се е тя ли е. Не е толкова лоша, колкото казах, че. Да, ме ми харесва. Има точно вкуса на леко на бисквитка, на канелка. Да, нещо между светла и тъмна бика. Да. В смисъл, ако очакваш да пиеш шуменско. Много е добре. Може би не, но... На мен ми харесва. До сега не съм пил, но определено. И на добре. мен. Това видео е спонсорирано от Калсберг Магазин. Да знаят, да се подсетят, да пратят нещо на революта. Да. Четвъртата има по-нетрадиционен цвят, като не е филтрирана. Позная и ти. Добре. Аз даже без да я пия. После, на коя сложа? На пустиняка. Няма да кажа. Аз пустиняк слагам. Значи аз каквото и да сложа, толкова грозно пише, че каквото и да кажа, че пише, то си бъде също. Аз пък съм записал само началната буква на битата, така че... Никой не разбира на правописа ми, така че аз мога да си измисля какво съм написал. И последната е най-късческа, изглеждаща на външен вид. На белгийска така, нещо международно ми изглежда. Подкрадното видео, което няма да стане интересно с този лесен избор. Да. Да. Между другото, изобщо ми хареса. Остава стила, но наистина не ми хареса. Тя стила може би не е хубава, просто защото виждаме етикета и затова всеки я хареса. Иначе ако е Да, заради марката стила, нали? Иначе ако е пие като бика без да знае, едва ли някой би дал. Да, и сега става момента да кажа, кога биката става 2,50 лева една бутилка. 2,50? Да. Аз се От обичам да магазина, не от заведение. Мен само черпете, не знам колко стръбират. Да. Едно и също май заложихме на всичко. Това е нашия избор. Според мен сега ще се разбере, че вода не пие ми кола, но бира. Лошото е, че еднакво заложихме, което губи част от зрителския интерес, но това е каналът на Петко. Да. Не е интерес. Нека да видим колко 5 от 5, как сме познали. Димо, Абсолютно. ще дадеш ли твой лист или ще кажеш ли ти, без да се чуеш? Ето идват, резултатите идват. На първо място е пустиняк. Ето така. Това е първото. Добре, в такъв случай да. Това е първото. Лошата е пустиняк. Смятам, аз харесвам пустиняка. Никой не съм пил пустиняк. Мислех, че бъде хубаво. Че на Ломско пила е пустиняка. Същата. И ми хареса, но се оказа, че всъщност ми хареса точно за това, което казах, защото етикета е пустиняк, рекламата. За хората естети. Да. И както пише на етикета, ако е само за една бика, няма смисъл да почва. Така, ти нали пустиняк сложил? Пустиняк съм сложил, да. 0 точки. На втората е Стела Артуа. Да, тук сме ги объркали двете. Да. Сме ги разменили. Стелата. Така че може да кажем, че пустиняка е на нивото на стелата. Да, мен мислех, че е пустиняк и ми хареса. Но явно стела, добре. Значи, моето лошо изказване за стела не трябва да. Не трябва, освен етикета изглежда и биката. Да. Третото е шуменско. Вау, изненада! Четвъртата е ЕФС. Е като ЕФС, както сме сложили. Да. Ами тук да. И мъдри. Така че аз имам 4 от 5, а ти имаш 5 от 5, както видяхме. Току-що. Добре, че не се снима нали, на камерата и не се видя, че съм ги преместил, но имам 5 от 5. Ами, сега е момента да преминем към тъмната бика или в следващото видео да стане за тъмната бика. Това ще го преценя при обработката.